Днес ще ви обясня точно и ясно кога имате право на пълна борса и кога получавате само минималното обезщетение. Ще включа и най-объркващия случай, когато ви освобождават в изпитателния срок. По закон има два основни режима. При прекратяване по инициатива на работника се получава минимална борса. При прекратяване по инициатива на работодателя се получава пълна борса. Тоест Националният осигурителен институт гледа кой е поискал прекратяването. Ако сте вие с предизвестие или взаимно съгласие, ще взимате минимално обезщетение. Ако е работодателят, ще имате право на пълния размер. При съкращение в щата, намаляване на обема на работа, закриване на предприятието, това е класически случай на инициатива на работодателя. Тогава имате право на пълна борса, изчислена според дохода ви за последните 24 месеца. Внимавайте с един много често срещан капан. Ако работодателят ви предлага прекратяване на договора плюс 4 заплати да се разделим цивилизовано, това е по член 331 от Кодекса на труда и ще получавате минимално обезщетение. При взаимно съгласие винаги се получава минималната борса, независимо колко компенсации са ви дали. Сега най-объркващото – освобождаване в изпитателния срок. Много хора мислят, че в този период нямат право на борса. Не е вярно. Ако договорът е прекратен по инициатива на работодателя, дори да сте били на първи месец работа и имате необходимия осигурителен стаж, вие имате право на пълна борса. Законът не прави изключение за изпитателния срок. Освобождаването в изпитателен срок не е уволнение. Проблемът идва само ако работодателят ви накара да подпишете по взаимно съгласие или по ваше желание. Тогава вече е минимална. Важно уточнение. Ако прекратяването е дисциплинарно, например отсъствие, нарушение на трудовата дисциплина или злоупотреба с доверие, обезщетението винаги е минимално, защото НОИ го третира като по ваша вина. За да получите обезщетение, трябва да имате 12 месеца осигуряване във фонд безработица през последните 18 месеца, регистрация в бюрото по труда до 7 работни дни от прекратяването, да не получавате пенсия и да сте освободени от работодателя, а не по своя инициатива. Например, ако сте 4 месеца на нова работа, в изпитателен срок, и работодателят ви освободи по член 71 и имате право на пълна борса, ако имате нужния стаж от предишни работодатели. Обобщение, взаимно съгласие и собствено желание минимална. Дисциплинарно минимална. Работодателят ви освобождава пълна. Изпитателен срок не е изключение. Последвайте ме за още ясни и кратки обяснения от практиката.